Karim Andreev, Athens Throwdown 26.2, intermediate. Man. This is the load. First of all, 20 kilos standard rope bar, 0.5 kilos, 110, another 10, and 20 kilos on this side. This side is the same, 20 kilos, 10, 10. After the workout, we will show them again, 0.5 kilos. Okay? $10 kilos. Same from that side. Okay. На 45 плюс. 10. Another one. Okay. 45 плюс е макс. Пазете се от камерата. Само секунда. Не. Когато си готов. 3, 2, 1, старт. Чакай, 10, 9, 8, 7, 6, 3. Ти си. Давай. Дръж. Добре. Чини. Стегни се. Стегни се. Дръж. Браво. Добре. Колко? Казвай бързо. Колко? И 3. Here's the bar for the thrusters. 20 kilos bar with 5 kilos plates. Пише, че ролера може да се... Аз ще го рестартирам. Almost 2 meters to the roller. And here is the roller. Къде искаш да го сложим? Ма дай за калориите да ти снимаме отблизо пред мен. Да, калориите трябва да гледам на видеото, всички да ги приближаваха. Нямаше хора да ги разсетвам, споко. Еми, до 5-та минута. До 5-та ли? Да, за до 4-та е почивка, 1 минута до 5-та, до 4-та до 5-та, от 5-та до 15-та почва. Искаш ли? Сетвах си кръстна трет. Ево. Браво. Поне сега ще загрееш. Добре, сега да махаме рулетката. Да, махаме. Може да седнеш, обаче без да хващаш дръжката, да ще сядаш. Само магнезия трябваш, да? По-скоро... Мога да се почива. Как като се почива? Абсолютно, да. Колко време? 2 минути и половина. Сега 10 минути мък. Капа ще ме спаси. Залагам на... Евентуално да влезе на 9. Капа колко е? Колко е капа? 10. До 15 минути работи. Супер, ми стана... Да. Аз като видях второто, колко стриктно беше, си към някак. Колко на 3 почваш? На 5-та. Сега станаха 3. Сега са 3, още 2 минути. Защото ще приближа за това. Чакай, 20 минути. Първо на роли или не, в тръстери? Стой в кадър, бе.
Може би, ако се съберат, да, това може да стане 103. Ами, на 102 може да стане. Ако си вкара краката, ще Не, две бройки са ти окей. 4 минути. Значи една минута още и почваш вътре. Сядаш, обаче без да фащаш дръжките. между 6 и 7 дали, Даже не знам дали не е много. това в години колко ще 6. Ам, Колко не може, иначе не мога да завъртя човек. да, между 6 и 7 е добре. Да. Да не е повече човек от 6 проблем. Можеш. Всичко стегни си се, няма проблем. 20 секунди. Десет. 5, 4, 3, 2, 1, старт. Сто и едно. 101. Да, още малко повече. Сега нека штангата ти трябва 21. С 21 пръстъра. Нищо, той ще си даде зор накрая, ако има. През 30. Добре, вървиш, окей. Аз после ще го наводя. Добре. Не, ти ще го замалиш. Сори. Да. Четиринайсет, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Едно, две, три, 4, Добре. 5, 6, 7, 8, 9,
9. Още 9. Не, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Браво. А, 9:30. 4 минути. 4, 40. Да. Нали? Дай 8-7, бат. Айде 8-7. Горе само маркирай. Как ви кажа? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Айде 6, 5, 4. Седем, 8, 9, 10, 'Аре, имаш 3 минути. Единайсет, 12, 13, 14, Добре, браво. 15. Айде да остана, бат. Време. 2 минути имаш. Айде, бе, айде. Това ще е бързо. Това ще е по-късно сега. Айде. Ай, минута и 50 остават. И 40. И 40. Давай. 2, 3, 4, 5, Да. 6, Браво. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Давай деветки. Колко време? 14 минути. Минута.
Ай, ще ги направиш, бат. Една минута имаш. Давай. Затваряш я, бат. Давай. Ще затвориш. Дай си зор малко. Дай 50 секунди. Давай. Сега веднага слизаш и хващаш. 30 секунди, айде давай. Давай, една деветка. Давай. Айде! Да, Давай! давай. 25 секунди. Айде. 3, 4, 5, 6. Ще затвориш. Дай. 10 секунди. Браво. Браво, бе! Браво. Казваме ли пак това? Last words. Ние показвахме вече.